Нека в началото открием с песен номер 141. Само ще изчакаме да зареди. Началото ще имаме една благодарствена молитва. Скъпи Боже наш, благодарим Ти, че поредна събота сме на поклон пред Теб. Моля Те според обещанието си да бъдеш скъп Господ между нас, да извееш духът си върху Твоят раб, чрез когото ще ни предложиш Господната трапеза, от която да се храни. Нека Твоя дух да даде онова, което е най-нужно и необходимо за нас. Отвори сърцата ни, умовете ни да го приемем директно от Теб. Бъди с нас,
според обещанията си, в името на Исус. Амин. Благодаря. Здравейте на всички, не се познавам с всички вас, казвам се Станимир, надявам се да се запознаем с течение на времето. Нека в началото бих искал да поканим всички лица. Заповядайте отпред, искам да ви питам нещо. Заповядайте. Здравей, как се казваш? Как? Ей. Добре, а ти на как се казваш? Румка или не? Давай да ще при мен. Кажи сега, ти какви части на тялото имаш? Той как се казва? Добре, Румка, ти как се казва? Ръка, друго какво е на тялото? Глава, и така. Ами да въпитам, кое е по-добре? Да бъдете малки деца или да бъдете големи хора? Малки деца. Ти ми как искаш? Малка искаш, не щеш да пораснеш. То и аз искам, а вече не мога. Добре, каква е разликата между малките деца и големите хора? Какво са това? Когато човек пораства, виж сега, виж колко. Като стане като Румен и после, какво става с човек? Пораства. Така ли? Нещо променя ли се в нас? Например, ще ви кажа един интересен факт. Когато са родите, краката ви стъпват по земята и така се остават за цял живот. Обаче главата, която е най-нависоко, отива все по-нагоре и по-нагоре и по-нагоре. Според тебе, приятел, когато главата отива нагоре, човек пораства с тялото, това добре ли е или е лошо? Как мислиш? Защо е добре? Защото порастваме. Ами аз като бях малко дете, бях близо до земята и който беше изтървал 5 стотинки или 5 лева и аз ги намирах. И си мислех, че когато човек порасне, ние като сме нависоко не ги виждаме тези съкровища по земята. И намирали ли сте нещо? Намирали ли сте нещо? И като пораснем, вече не ги виждаме какви съкровища по земята. Добре, друг въпрос. Главата, защо Бог я е сложил отгоре на тялото? Кажи, как мислиш? Да имаме визия. Браво. Ами ако главата с очите беше на земята, нямаше да видим никой от тук. Щяхме да сме ниски. И децата като порастват, главата и очите отиват на къде? Нагоре. Нагоре. И виждаме повече неща. Ами да въпитам следващото дете. Заповядай. Защо на главата са събрани очите, ушите, носа, устата? Това е някакво много специално място. И очите са сложени там. Защото можем да гледаме какво правиме и какво да е. Трябва да виждаме напред, да виждаме вървим, нали? Сега ще ви кажа един фокус на всички вас, ето до сега не сте го знаете. Колко очи имаш ли? 2. Ти? 2. И ти? И ти 2. Знаете ли, че очите виждат всичко, което е пред вас, обаче не виждат едно нещо? Кое не виждат? Кажи? Говоря за нещо от нашето тяло. Имаме 2 очи и те гледат напред, обаче не виждат. Кажи? Моля? Отзад не виждат, ама ни. Очите гледат напред и точно пред тях има един нос. За какво служи носа на човека? Да. Да.
по нас и отпред. Добре. Сега ще ви кажа фокуса, който никой от вас не знае. И те не знаят. Ако си затворите едното око, може да се видите носа. Обаче като гледате с две очи, вашия мозък вижда носа с очите, но го изключва. Сега всичко ще пробвате. Макар че носа е пред очите ни, мозъкът изключва този нос, да не ни пречи като гледаме напред. А носа за какво служи? Да ни показва на къде да ходим. На къде сме насочи носа, на там ходим. Добре, благодаря за участието. Седнете си и правите всички фокуса. Ако затворите едното око, ще видите носа. Ама ако го отворите, няма да го видите. Благодаря за участието. Днеска да си комуникираме, така да си говорим. Скъпи присъстващи, първото, което е, радвам се да видя хора, които идват на църква в Божия ден, за да научат нещо повече за Бога и да променяме характерите си. Ако обичате, кажете, кои са първите думи на Бог, записани в Библията? Който желае, заповядайте. Първите, моля? Да бъде какво? Светлина да бъде, светлина. Това е първото нещо, което е записано в Библията. Да бъде светлина. Ще се разгледаме днеска Йоан 9 глава. Брат Марио, има ли някакъв вариант да се покаже текста на Йоан 9 глава? Благодаря. Четем първия стих. И когато заминаваше, Исус видя един сляпо роден човек. Сега искам да ви кажа нещо важно. Библията не е направена така като прочетна книга. Да търчим през текста, да четем бързо като една статия във вестника и да я ухвърлим. Всяка дума в Библията, Святия Дух така е вдъхновил Божиите пророци, всичко записано в Библията има значение. Ще се опитам да разгледаме един библейски пасаж, Йоан 9 глава, не само четейки, но и мислейки и търсейки. Почваме с първия стих. И когато заминаваше, въпрос, откъде тръгва Исус? Откъде си тръгва? Откъде заминава? Не е добре, като четем Библията, да се вторачим в един стих и да си останем там. Би трябвало да знаем какво е станало преди това. И понеже ние почваме да четем директно Йоан 9 глава, когато заминаваше, видя един сляпо роден човек. Би ми се искал първо да разберем откъде заминава Исус. Предната 8 глава на Йоан е една много странна глава. Исус беше в храма и беше рано сутринта. Сега някой ще каже, откъде знаем, че е било рано сутринта? Ами пише го в началото на Йоан 8 глава. Сутринта много рано дойде в храма. И още ще ви кажа, че това беше събота. Откъде знаем? Ами по-нататък в историята ще видим, че фарисеите казаха, защо Исус излекува в събота? Значи, откъде почва нашата история? Почва един съботен ден сутринта, а рано в храма. Днеска пяхме 141 песен «Слънце е ярко, днес душа ми грей». И точно по това време, Йоан 8 глава, лъчите на слънцето сутрин рано огряваха стените на храма. И тогава Исус каза, аз съм светлината на света. И в храма надойдоха свещеници, фарисеи и взеха да спорят с него. В книгата по книжа на вековете тая глава е озаглавена точно спор. Много тежък спор. Ще прочетем една част от Йоан 8 глава, за да разберем как започва нашата история в Йоан 9 глава. Четем 8, 48 и надолу. 46. Исус пита, кой от вас ме обвинява в грях? Но ако говоря истината, защо не ми вярвате? Който е от Бога, той слуша Божиите думи. Вие за това не слушате, защото не сте от Бога. И юдеите му отвърнаха.
Не сме ли прави, като казваме, че си самарянин и имаш бяс? В Израел да наречете някой самарянин беше като обидна дума. Самите евреи наричаха самаряните кучета. Ама ти си самарянин и казват имаш бяс. Преведено на наш съвременен език, ти си луд. Може ли някой да ми обясни как точно избрания народ, който разполагаше със светлината от пророците, от книгите на Свещеното писание, те не можаха да разпознаят собствения си Бог. Исус беше пред тях и те казаха, че е луд. Чудно е, но го пише. Исус отговори, нямам бяс, но аз почитам своя Отец, а вие ме позорите. Но аз не търся слава за себе си. Има един, който търси и съди. Юдеите му отговориха, сега знаем, че имаш бяс, ти си луд. Авраам умря, също и пророците. А ти казваш, ако някой опази моето учение, няма да вкуси смърт вовеки. Нима ти, представете си, че ви сте на място на фарисеите, говорите на нашия небесен Създател, Господ Бог, Твореца на Вселената. И те вижте какво му казват. Нима ти си по-голям от баща ни Авраам, който умря. И пророците умряха. Ти на какъв се правиш? Хора, ние сме грешни човеци, но евреите стигнаха до там в заслепението си да укоряват Създателя на Вселената. Ти на какъв се правиш? Исус отговори, ако аз славя себе си, славата ми е нищо. Моят Отец е, който ме слави, за когото вие казвате, че Той е ваш Бог. Така, Исус казва, баща ви Авраам, те защо толкова сдържаха на Авраам? Ами защото дядото на Авраам се казваше Евер, от Евер идват евреите. Авраам беше родоначалника на Израел и те постоянно се обосноваваха с Авраам. Ние сме Авраамови чада. Баща ви Авраам ликуваше, че ще види моя ден и го видя и се възрадва. Въпрос. Авраам, който живее стотици години преди Христос. Как е видял Исус Христос? Авраам живее близо 2000 години преди Христос. И сега изведнъж Исус казва, баща ви Авраам ликуваше, че ще види моя ден. И го видя и се възрадва. И евреите не могат да разберат за какво им говори Исус. Авраам кога видя деня на Христос? Когато Бог му каза, пожертвай едничкия си син, любимият ти син. И Авраам беше готов да го пожертва. Той преживя мъката, болката, раздялата, загубата от тая жертва на Исус Христос. В такъв смисъл Авраам преживя и видя деня на Изкупителя. Обаче юдеите, като чуха той нещо, обясняха. Юдеите му казаха, ти 50 години още нямаш и Авраам ли си видял? За тях това беше праволинейно. Авраам е живял 2000 години преди Христос. Как казва този учител равин, че Авраам видял неговия ден? Исус им казва им нещо, от което ще им писнат и двете уши. Истина, истина ви казвам, преди да се е родил Авраам, преди още тия 2000 години, преди да се е родил Авраам, аз съм. Ако вие кажете на мен или аз ви кажа на вас, аз съм, това няма да бъде нещо особено. Обаче за един евреин да кажете аз съм, това нещо, всички червени лампички почваха да мигат. Защо? Това беше името, с което Бог се откри на Моисей при горящата капина. Евреите даже избягваха да споменават името на Господа. Си, самосъществуващия, аз съм. И когато изведнъж Исус, те спорят с него в храма и той казва, преди да е бил Авраам, аз съм. И настана една тишина, топлийка, ако паднеше, можеше да се чуе в храма. И изведнъж се отприщи целия бяс на евреите. Те повесняха, защото Исус правеше себе си Бог. Четем. Тогава взеха да хвърлят камъни по него. Камъни, може ли? Просто ми кажете, аз до ден днешен не мога да си го обясня. Милостивия Бог, Създателя на Вселената, решава да жертва себе си и да спаси тия непокорни, коравовратни, грешни човеци. И идва на земята за наше добро. А хората взеха да хвърлят камъни по него.
Да не стане така, че един ден ние да сме на място на тия юдеи, тук да се събираме, да приказваме за Бог, да изучаваме нещата от Библията, а без да разбираме ние да сме против Бога, богопротивници. И като взеха да хвърлят камъни по него, да си спомним, това е събота сутринта, в храма, Исус се скри и излезе от храма, като мина сред тях и си отиде. Защо го четохме всичко това нещо? За да разберем какво става преди Йоан 9 глава. Исус говореше с тия неблагодарни, коравовратни фарисеи и те, понеже взеха да хвърлят камъни върху него, Исус ги пита: кажете им, ако съм извършил някакъв грях, но ако не, защо не ме слушате? И те нямаше какво да кажат, но хвърляха камъни. И сега вече почваме нашата тема. Просто трябва да се чете предишната част от историята, контекста, както казваме. Първият стих на Йоан 9 глава. И когато заминаваше Исус, той излезе от храма, остави ги тия коравовратни свещеници и фарисеи, и когато си заминаваше от храма, видя един сляпо роден човек. Странно, ние говорим за Бог. Според вас Бог добър ли е или лош? Всички ще кажем добър. Добре, ама като е добър Бог, защо тук пише видя един сляпо роден човек? Целият свят пита, ако вашия Бог е толкова добър, защо има сляпо роден човек? Защо това детенце има някакъв физически дефект? Защо става така? Що страдат добрите хора? Нали разсъждаваме си? Защо има сляпо роден човек? Първият отговор, защото ние живеем в условия на грях. Адам и Ева бяха ли сляпо родени? Не. Бог ги сътвори и пише, всичко беше съвършено, твърде добро. Бог никога не е имал предвид някой да се роди сляп или да има здравословен проблем или да страда. Никога. Тогава как се е получило, че този човек е бил сляпо роден? Въпрос към нас. Ние сме вярващи, знаем, че сме в страната на Бога, че Бог иска да ни спаси и да направи добро за нас. Да си спомним пророк Илия, един от най-силните пророци в древността. Следващия след него, който го наследи, пророк Елисей, си пожела да има двоен дял духа му. Нещо много мъчно. Обаче, каква беше съдбата на пророк Илия? Той се възнесе с огнени колесници на небето, жив, без да види смърт. А пророк Елисей, който имаше двоен дял от духа му, умря от болест. Не е ли странно? Ако Илия беше възнесен на небето, защо Елисей да страда и да умре от болест? А Йов не вършеше нищо лошо, той беше на страната на Бога, молеше се, даваше пример, възпитаваше децата си и изведнъж такава тежка съдба. Това е най-големият страдалец в Библията. Защо стана това? Знаем от историята, описана в книгата на Йов, дори до края Бог не обясни на Йов защо се е случило това. Йов страдаше. Кой друг е страдал? Йоан Кръстител. Исус каза, че Йоан Кръстител е най-великият пророк до сега, който човеците са виждали. И какво стана с Йоан Кръстител? Ами той умрява в затвора. Защо Бог допуска тези неща? Апостол Павел, той написа по-голямата част от Новия Завет. Беше ли Божи човек? Беше. Той всъщност беше 13-ти апостол. Обаче Павел сам пише, на Коринтяните накрая пише, вижте с колко едри букви ви писах със собствената си ръка. Апостол Павел си имаше някакъв проблем с очите. И той самия казва, 3 пъти се молих на Бога да отмахне този проблем от мен. 3 пъти се е молил. И Бог го оставя и казва, силата ми в немощ е достатъчна. Значи аз мога да не ви кажа точния отговор, защо всички тия изброени Божии люди страдаха, но мога да ви кажа, всичко това накрая ще дойде до добър край. Според вас, колко години ще трае вечността? Ако обичате, кажете. Тя е вечност. Да, ама горе-долу колко години? Примерно 500 години, 800 години, 3 милиона години. Аз не мога да броя до толкова.
Ами представете си след 700 милиарда години, някой ще каже: Исус, защо ме остави да страдам там 15 години на земята, имах проблем с ръката или с крака? 15 години страдах от тая болест. Може ли да сравним 15 години, 20, дори един човешки живот, 100 години? Може ли въобще да го сравним с вечността? Не можем. Вечността е нещо, което ние не може да поберем в главите си. Тъй, че Павел пише: сегашните временни страдания не заслужават дори да се сравнят с изкуплението, което има да се открие. Ако някой от нас страда, пък аз съм сигурен, че всички страдаме от нещо, чумирим се, марморим, ама сега тук няма месо, няма червен лук, ама ние сме свикнали с чесана, с манджите в Египет. Защо не изведе Моисея? Нямаше ли гробища в Египет, че надоведе тук да умрем? Да се помислим за какво роптаем. Ако Бог е допуснал нещо, то е с някаква цел. И сега ще се радвам да видим в тази 9 глава, дето все се опитвам да я почнем най-после, да видим какво става. Още сме на първия стих. Така, когато си заминаваше от храма, от фарисеите, дето го замяргаха с камъни, Исус видя един сляпо роден човек. И учениците да си бяха мълчали, нямаше да сгазят лука. Но учениците попитаха: Учителю, поради чий грях, негов или на родителите му, той се е родил сляп? Той, нали, без да ги обиждам апостолите, ние си имаме наши лични неща, но това беше като коне с капац. Щом той човек куца, значи той нещо е съгрешил. Като утешителите на Йов. Щом ти се е случило това нещо, значи ти нещо си съгрешил. Учениците нямаха оправдание. Защо? Ами първата написана книга от Библията. Това е най-старата книга. Моисей пише първо нея и после Петокнижието. Това е книгата на Йов. И в книгата на Йов, тримата безполезни утешители, дето дойдоха, те вместо да се чувстват на Йов, да, те видяха, че мъката му е голяма, но те почнаха да го обвиняват. И те казаха: щом Бог ти е допуснал и нещо го направил, ти нещо си направил криво. Учениците би трябвало да знаят, че не винаги човешкото страдание е свързано с някакъв личен грях. Нито негов. Сега обаче ще захванем на друга тема. Защо тук пише: поради чий грях, негов или на родителите му, той се е родил сляп? Въпрос: пише ли някъде в Библията, че греховете на бащите няма да се паднат на главите на синовете? Някой може да каже: знаете ли къде го пише това? Бащите няма да отговарят за греховете на сина и сина няма да отговаря за греховете на бащата. Това го пише Езекил 18 глава. Моля ви, запомнете, много важна глава. И сега, някой ще каже: а защо във втората Божия заповед пише, че Бог въздава греховете на бащите върху чадата за до 3-то и 4-то поколение? Някой може ли да предложи обяснение? Хем се казва, че сина няма да е отговорен за бащата. Те казваха: бащите ядоха кисело грозде, а на синовете оскомняха зъбите. И Бог в Езекил 18 глава обяснява: всеки си отговаря за собствения живот и собствените си постъпки. Тогава как да разбираме втората Божия заповед? Че Бог въздава греховете на бащите върху чадата до 3-то и 4-то поколение. Малко е труден наистина въпроса. Едно нещо е бащите, за които пише в Библията, и Моисей заспа бащите си. Ама те не само татковци и майки. Когато се говори за греховете на бащите, не става въпрос за греха на татко му и майка му ще паднат върху него. Става въпрос за духовните водачи на Израел. Кои са бащите ни? Авраам, Исаак, Яков. Ами тия нечестивите царе, Ахав, Езавел, неговата дружка и другите. Те вършиха лоши неща и подведоха Израел да се грешава. Значи пак казвам, че много имаме още. Когато се казва греховете на бащите, няма се предвид греха на таткото и на майката, буквалните родители. Има се предвид предците, които са докарали Израел до такова дередже. Исус отговори: нито поради негов грях, нито на родителите му. Вижте как Исус коригира този въпрос. Не бащите, ами родителите му. Но в него ще се изяви Божието дело, Божията слава ще се яви в този сляпо роден човек.
Така, той каза, докато съм в света, аз съм светлината на света. Добре, нали преди малко той беше в храма и каза, аз съм светлината на света. Там не го слушаха, взеха да хвърлят камъни по него. Сега той излиза от храма, дето са главните представители на водителите, и намира един сляпо роден човек и говори същото. Да видим дали ще има разлика в реакцията. Докато съм в света, аз съм светлината на света. И сега следва нещо странно. Като каза това Исус, плюна на земята, направи кал с плюнката и намаза с калта очите му. Някой от вас да имал баба, която като види, че нещо имате на лицето, плюй и веднага бърши. Има ли с такива баби? Моята баба беше такава баба. И аз се дърпах, но няма къде да избягаш. Въпрос. Защо Исус реагира по толкова странен начин? Той плюна и направи калчица. Помаза очите му и му казва: иди, умий се в капалнята Силоам, което значи пратен. И така сляпо родения отиде, уми се и си дойде от дома прогледнал. Айде сега пак да задаваме въпроси. Исус не можеше ли веднага да го излекува? Защо трябва да прави кал, да му маже очите, да каже сега иди там? Защо е всичкото това? И още, днеска задаваме много въпроси. Защо Бог каза на Авраам, вземи сина си, твоя възлюбен син, едничкия син, който чака толкова много и страда за него. Вземи го и иди на планината Мория и го принеси в жертва. Знаете ли колко е разстоянието от Авраам, дето живееше, до Мория? 3 дена път. Сега, ако Бог каже, Станимире, направи нещо, аз ще се напъна и ще кажа, добре, Боже, ще го направя. Който си казал заповед, ще пазим, всичко ще изпълняваме. Обаче Бог даде на Авраам 3 дена път. Да се поставим на място на Авраам. Той знае, че трябва да принесе сина си в жертва. А сина му знаеше ли Исак? Не знаеше. Авраам как да му каже? Синко, трябва да ти отнема живота. Ужас. Но кажете ми, 3 дена докато Авраам е пътувал със сина си, 3 дена, денем и нощем, докато пътува, какво е било в главата му? Благодарение на Бога, аз не знам какво е било в главата му. Мога само да се представя, че Авраам трябва да жертва сина си и ще го изгуби още 3 дена и сина му няма да го има между живите. 3 дена пътуваше Авраам. Това нещо не е за измъчване на Авраам, това нещо е за каляване на вярата. Тъй се каляваше стоманата. И Авраам 3 дена трябваше да се бори с себе си, с егоистичната си любов към сина му и с неразбирането как може Бог изведнъж да каже да жертва сина си. Авраам вървя 3 дена. Да се върнем пак на любимата глава, Йоан 9. Къде прати Исус сляпо родения? Той каза, иди в капалнята Силоам. Какво означава Силоам? Откъде идва тая дума? В Стария Завет пише, че ето, аз Бог ще изпратя Сило. Сило означава пратеник. Някой, който е изпратен от Бога. И Бог, като се изпълни времето, какво направи? Изпрати обичния си син. Капалнята Силоам в историята символизира Исус Христос. Той е, който Бог изпрати, за да изкупи човеците. И сега Исус защо прави кал? Когато се чудим на нещо в Библията, нещо странно, нека да си помислим, има ли такива други места, където в Библията пише за кал? Някой, ако се сеща, заповядайте, кал, глина. Човека направи кал. Битие, 1 и 2 глава подробно. Бог от какво направи човека? От злато и диаманти? Не, от пръст от земята, от глина, от кал. Името Адам означава червен, защото от пръста си взет. Самия факт, че Исус излекува сляпо родения не с екстрасенски такива фокуси, сега застани тук, лекувам, излъчвам. Исус го възстанови, както беше създаден на Адам. И го прати в капалнята пратеник. Добре, разстоянието от храма беше най-нависоко в Иерусалим. Той беше на едно плато. Да отиде той сляпо родения до капалнята Силоам. Гледал съм 2004 година, откриха капалнята Силоам. Това е едно място с много стълби, слиза са надолу един водоем.
Но разстоянието от храма до капалнята е доста и ако ви сте сляп, мислите ли, че е нещо нормално и полезно? Пробвайте някой път, през нощта аз съм пробвал и съм се блъскал с някой шкаф или някой ръб на къщи, а Исус сега вместо да го излекува, веднага ти какво искаш да прогледаш? Штрак с пръсти, ето прогледа. Но както и при Авраам, Исус прати този сляпо роден човек на дълъг път и то сляп човек да върви. Не може да вземе такси, да речем, може да помоли някой. Моля да заведима в капалнята Силоам. И той човек, докато и си варял, си и мислил, аз разбирам някой да ме излекува, нали, ама точно пак с скал ли? Аз може да съм сляп, ама го чух, че той плюна на земята. Защо този човек ми намаза очите с скал? И въобще, аз сляпо родения се представям, че ако някой иска да ми отвори очите, не би трябвало да трупа отгоре кал. Аз и без това не виждам, ако ми сложат кал на очите, хептен няма да виждам. Но той човек се е борил с съмненията си, докато стигне до капалнята Силоам. И какво става? Отиде, уми се и си дойде от дома прогледнал. Кажете ми, този човек на колко години е бил? По-късно ще видим, че родителите му казаха, той е на възраст, нека сам говори за себе си. Знаете ли, скъпи присъстващи, колко е пълнолетието в Израел? Някой знае ли? 20 години. Да, в България е 18 години, в Щатите 21. В Израел всеки, който беше над 20 години, беше длъжен да плаща данък, ходеше войник, като имаше войни. 20 години се считаше пълнолетие. След като той човек, родителите казаха, той е на възраст, навършва пълнолетие, значи той е бил над 20 години. И той човек, сега още нещо да размислим. Едно нещо е вие да виждате и да стане някакъв проблем, едно толкова, дори и двете, вие поне сте виждали. Знаете какво е дърво, знаете какво е слънце, звезди, но кажете ми, как би се чувствал един сляпо роден човек? Той чува, че хората говорят, той е синьо, той е червено. И той пита, каквото и червено? Едно е такова, дето не е синьо. Как можете да разберете? Ама той чува за слон и пита, каквото е слон? Едно такова с много голямо. Каквото е магари? Цял живот ви трябва да питате. Каквото и какво? И си представите нещо, дето даже не знаете как да си го представите. Той е сляпо роден. Друг въпрос. Може ли пък сляпо роден човек да има вече грях? 9 месеца бременност, той какво е правил? Ритал е силно по корема на майка си. Какъв му е греха на той беби? Няма как да има грях. Човек се осъзнава в момента, в който каже аз. Едно малко дете, като се роди, то задачата му е да еде, да плюй и да пълни памперсите. То не разбира нищо, нито знае 10 заповеди, нито може да разсъждава. И той човек поне 20 години е живял в този свят. Ако вие бяхте сляпо родени, нямаше ли да питате, Боже, защо другите виждат, а пък аз не виждам? Защо ме наказваш, Боже? Този Бог не е добър, той е лош. Защо той Бог е допуснал аз да се родя сляп, че Бог не е добър? Въпреки това, въпреки всичките тия душевни борби, той е младеж, сляпо роден цял живот, той вървеше от храма, пойна пътека надолу, стръмни стъпала и отиде до капалнята в Силоам. Кой друг човек в Библията не му хареса той, което чу, но го направи? Нема. Той отиде и каза, реките на Фарфар, Дамаск и другите, няма ли достатъчно хубава вода, че сега в Йордан да ходя, вашата Йордан. Но той назори се, тъй малко му помогнаха слугите му и се излекува. И сега той човек отиде и уми се и се върна вкъщи прогледнал. А съседите, кои са те, с които веднага научават новините? Имате ли по някой баба, дето живеете, винаги гледа през прозореца за пердето? Комшии винаги има, които са любопитни. И те какво видяха? А съседите и онези, които преди го бяха виждали, че беше просяк, попитаха, ама не е ли то, с който седеше и просиш? И на баба казва, аз стоя редовно на пердето, знам го, то се просяк, ама сега какво е станало? Околните видяха. Едни казваха, той е, други казваха, не е, но прилича на него. И той отвърна, аз съм. Ако вие
сте живели в този свят и изведнъж сте повярвали в Бога, тръгнали сте на църква, кръстили се, четете, молите се, би ли трябвало вашите комшии, съседи, колеги, съученици да видят някаква промяна във вас? И да кажат, ама той до вчера го зна, той не беше тъй. Или, ама тя преди не правеше така. Когато тия хора възабележат и видят, отивам на работа, сутрин там се събират около 14-15 души и пушат цигара от цигара и аз стоя настрани. И ти казвам, ма ти не пушиш ли? Ми не пуша. Ама ела ще пи ми ракия, ама аз не пия. И това нещо се забелязва. Сега, защо християните, когато приемат вярата, опознаят Бога и променят живота си, има ли християни, които така гледат да се снишат, да не ги забележат хората? Един брат казал, аз изкарах цяла година в казармата и никой не ме разбра, че съм вярващ човек. Може да се крием, ако ви сте партизани, ако сте там шпиони някакви, крийте са. Ама ако сте християни, би трябвало целият свят да разбере, че ви сте християни, че има някаква промяна във вас. Ако 5 години след като се кръстили, няма никаква разлика от 5 години преди да се кръсти, за какво говорим? Би трябвало да има разлика. И когато хората около вас казват, ама ти преди, брат, не правиш така, сега защо правиш? Би трябвало да имате достатъчно дразновение да кажете, аз съм нов човек, аз съм повярвал в Бога, това нещо промени живота ми. И той младеж, сляпо родения, точно това направи. Те казваха, той е, други казваха, не е, но прилича на него. А той отвръщаше, аз съм. Този човек лично свидетелстваше какво е сторил Господ за него. Тогава го попитаха, и как ти се отвориха очите? Забележете отговора на сляпо родения. Човекът, който се казва Исус, той ми отвори очите. Какъв е Исус? Човек. И в момента на земята има около 8 милиарда човека. Сега този човек и он човек ли има ли някаква разлика? Някакъв човек, който се казва Исус, той. Да го запомним това човек. Така, тогава му казаха, къде е той? Не зная. И заведоха при фарисеите човека, който преди беше сляп. Що пък трябваше да го водят при фарисеите? Ами има, Мара подробната трябва да съобщи, да докладва там горе. Тук има един, дето казва, че он Исус го е излекувал. И като го заведоха при фарисеите, всичко се отприщи. Фарисеите знаеха кой е Исус. И на тях никак не им хареса, че Исус е отворил очите на сляпо роден човек. Четем. А беше събота, когато Исус направи кал и му отвори очите. Казва, че биковете реагират на червен цвят. Фарисеите реагират на нарушение на човешките предания за пазенето на съботата. И те като чуха, че Исус е лекувал в събота, и пощуряха. В другото Евангелие пише, има 6 дни в седмицата, дохождайте тогава и се лекувайте. Събота няма да идвате да се лекувате. Един нормален човек, ако разбере, че този брат е бил излекуван, би трябвало да се зарадва. Но тия не бяха нормални хора. Те вместо да се радват, че сляпо роден човек е прогледал, те се ядосаха и почнаха да го притискат. Те го попитаха как е прогледнал и той им каза, сложи кал на очите ми, умих се и гледам. А нещо сложно ли има да говорим за Бог и за Исус? Трябва ли да сме професори, доктори по теология, историци? Не, калтори на очите ми, умих се и гледам. Бог това направи за мен. Така, някои от фарисеите казаха, той човек не е от Бога, защото не пази съботата. Въпрос за $1 милион. Кой каза, че Исус е нарушил съботата? Понякога в лайвовете идват хора и казват, Исус е бил грешник, защото е нарушавал съботата. И кой знае как се пази събота? Аз ли знам, или фарисеите, или автора на Божията събота, сам Господ Бог? Кой знаеше по-добре как се пази събота? Исус. Но те пощуряха. Едни казваха, той човек не е от Бога, защото не пази съботата, а други казваха, как може грешен човек да върши такива знамения? И възникна раздор помежду им. Попитаха пак слепеца. Той току-що им каза, нещо сложно ли имаше? Калтори на очите ми, умих се и гледам. Но те питат и пак и го въртят в кръг, докато се обърка. Ти какво ще кажеш за него, след като ти е отворил очите?
Той преди малко какво беше казал на комшиите? Човека, който се казва Исус. И сега те го питат фарисеите, ти какво казваш за него? И той казва, пророк е. Благодаря. Той казва, пророк е. Сляпородения повишава Исус нагоре. Издига го. Но идеите не вярваха, че е бил сляп и прогледнал, докато не повикаха родителите му. Какво става някой като сгафи на училище? Майката и баща ти утре да дойдат. И сега викат родителското тяло. И ги попитаха, този ли е вашия син, за когото казвате, ви твърдите, че се е родил сляп? Тогава сега как вижда? Родителите отговориха, да, знаем, той е нашия син и че се роди сляп, ама сега как вижда, не знаем. Или кой му отвори очите, не знаем. Помните ли имаше едно филмче? Аз съм късоглед и пея в хора. Мен не ме питайте за тези неща, защото те вярваха, родителите. Те знаеха, че Исус го е излекувал. Ама сега се мълчаха като партизани на разпит. Защо? Защото ако кажат, че Исус го е излекувал и те вярват в него, юдеите се бяха наговорили, който признае Исус, да го отлъчат от синагогата. Ако вие сте отлъчен от синагогата, поставен под дисциплина, за 30 дена нямате право да стъпате в Божия храм. Никое чадо не може да се обреже във вашия дом, никой не може въобще нищо. Вие сте отлъчени от нормалния свят. И те това казаха родителите му, защото се бояха от юдеите, понеже юдеите вече се бяха споразумели помежду си да отлъчат от синагогата онзи, който би го изповядал като Христос. Отново викат човека. Те търсят за какво да са хванат и да обявят, че това не е чудо, че той не е бил сляп. Питаха него 5 пъти, питаха родители му и сякат не могат да се хванат за нищо, пак го викат за втори път. Викат го и му казаха, въздай слава на Бога. Ние знаем, че този човек е грешник. Въпрос, откъде идва това въздай слава на Бога? Исус Навин, 7 глава, стрелям на посоки. Когато се хвана дома на Ахан, някой беше извършил грях и те почнаха да хвърлят жребий, се хвана дома на Ахан. И Исус Навин му каза, чадо мое, въздай слава на Бога. Кажи какво има, сподели, признай си. И сега тия юдеи цитират точно Исус Навин, обявяват сляпородения за грешник, въздай слава на Бога. Ние знаем, че този човек е грешник. Сега те казват, че знаят нещо. Да видим какво става. А той отговори, дали е грешник, не зная. Едно знае, че бях сляп, а сега виждам. Ма някаква свръх супер проповед ли, какво има? Той просто казва, Бог направи това в живота ми, няма нищо сложно. И сега вече какво почва да говори този човек, сляпородения, който вече е прогледал. Казах ви вече и не чухте. Защо искате пак да чуете? Да не би и вие да искате да му станете ученици. Как беше нарекал първо Исус? Човека, който се казва Исус. После каза пророк е. Сега вече го нарича учител и изявява желанието. И вие ли искате да му станете ученици? Защото аз искам да бъда негов ученик. Тогава те го наругаха, те се ядосват вече все повече и повече. Наругаха го и казаха, ти си негов ученик, а ние сме Моисееви ученици. Ние сме юдеи, ти си самарянин, ти си кучи, ти си неверник, ние сме избраните, ние ще наследим всичко, ти, брат, няма бъдеш спасен. Така. И като казаха, ние знаем, че на Моисей Бог е говорил, а този Исус ние не знаем откъде е. И сега вече кой е духовният учител? Нали фарисеите? Но нещата се обръщат. Едно време ни обясняваха, че Георги Димитров от обвиняем станал обвинител. И сега вместо те да учат човека, той почва да им обяснява разни неща А, Б, В за Божията вяра. Вижте какво казва. Човекът им отговори, това е чудното, че вие не знаете откъде е, но въпреки това ми отвори очите. Знаем, че Бог не слуша грешници, но ако някой е благочестив и върши Божията воля, не го слуша. А откакто свят светува, не се е чуло някой да отвори очи на сляпо роден човек. Ако този човек не беше от Бога, човека наречен Исус, пророка, учител, човек от Бога, постоянно сляпо родения проглежда не само физически, но и духовно. Мнението му, разбирането му за Исус израства. Той като вижда тия, които отхвърлят доброто дело, самия той проглежда.
И те му отговориха: ти цял в грехове си роден и нас ли ще получаваш? И го отлъчиха. Те повтаряха грешката. Щом ти, братко, имаш някакъв проблем в живота, значи Бог те е наказал, значи ти си грешник. Пък ние сме най-добрите, ние сме праведни. Исус чу, че го изпъдили навън и като го намери му каза: ти вярваш ли в Божия син? Но да не пропускаме една думичка. Тук пише: и като го намери, му каза. Кой кого намери? Човека никога не беше виждал Исус. Но Исус знаеше за него. И Исус го намери и го попита: ти вярваш ли в Божия син? И човека отговори: а кой е той, Господине, за да вярвам в него? И Исус му каза: и си го видял, и който говори с тебе, той е. На 3 души през цялата земна, не цялата земна история, по време на живота си, Исус на 3 души се откри директно, че е Месия. Единият беше Никодим, втората беше самарянката от кладеница, това е третия човек, сляпородения. И човека каза: вярвам, Господи, му се поклони. И Исус казва нещо, до тях имаше една групичка, това е на изхода на храма. И Исус казва нещо, която група от стоящи там фарисеи чуха. За осъждение дойдох аз на този свят, за да виждат невиждащите, а виждащите да ослепеят. Защо четохме предната глава 8? Исус беше в храма, там бяха всички учени глави, фарисеи, законници, книжници. Те бяха те, с които най-много ушким знаеха. А те хвърляха камъни върху Исус. Те виждаха ли с очите си? Да. А сляпородения виждаше ли? Не. Самсон, когато му избодоха очите, той изгуби физическото си зрение, но прогледна духовно. Контраста между те, с които стоят в храма и твърдят, че виждат, всичко знаят, и тия сляпородените е много голям. Едните, които имаха всичките информация, светлина за Бога, те отхвърляха Исус. А той е скромен, сляпороден човек, го прие и го призна за Бог. Четем последния стих. Някои от фарисеите, които бяха с него, като чуха това, му казаха: ама да не сме и ние слепи. Те малко взеха да загряват. И Исус им каза: ако бяхте слепи, не бихте имали грях. Мога ли аз да укорявам един сляп човек, че се е блъснал в мен? Той не знае човек. Но може ли те, с които твърдят, че са върха, елита на Израел, да твърдят, че не разбират кой е Бог и какво върши Бог? Не ли да спасява и да изцелява? Исус им каза: ако бяхте слепи, не бихте имали грях. Но понеже сега казвате: виждаме, грехът ви остава. Греха остана при тези, дето виждаха, а греха се отне и се излекува и се възстанови в Божие съвършенство сляп роден човек. Последен въпрос към вас, приключване. Може ли да ми кажете дали тук между нас има някой сляп? Кажете конкретно, сестра ви. Кой? Ти? Ти си най-големия сляп. Добре, има ли някой друг, който мисли, че е сляп? Има ли слепи хора между нас? Един човек мисли, че е сляп, сестра Ева. Я ми кажете сега да си спомним Откровение 3 глава, веста към Лаодикия. Какво казва Господ? Ти мислиш, че си цъфнал и завързал, но не знаеш какво. Че си сиромах. После? Сляп. Ама ние сега излезе, че ние лаодикийците сме слепи. Как може ние да сме слепи? Ние имаме всичката информация. Да не забравяме, скъпи присъстващи. Ние, грешните хора, сме родени, сляпо родени. Ние сме заченати в грях. В нас носим влечението към греха. Но Божията истина ни освещава. Светлината дойде в света и свети. Но хората намразиха светлината. Отидоха, искаха да си останат тъмнината, защото делата им бяха зли. Да не допускаме грешката, да прокудим Исус от нашия живот. И един ден на небето да бъдат слепите, тия хора, които в момента са в света и не знаят тия Божии истини. Те да бъдат на небето, а ние да бъдем отвън. Благодаря ви за присъствието, за вниманието. Бог да ни благослови всички. Амин. Yeah.
когато ти му позволиш, сега видяхме това нещо. Братко му извинява да не ти пораснат ушите и имаш правото да използваш силата на Святия Дух. Аз не страх на себе. Защото това, което слиза от небето, голямата привилегия е Духът. Изпълни се с това, което той каза. Бяха след родени онези, които са в Божия храм, но не бяха изпълнени със силата на Святия Дух. Братко му продължава по същия начин и да благодарим на Бога, да има все така докоснати мои брати и сестри от Божия Дух. Господ накрая каза на учениците: добре ще е за вас. Аз да отивам, ще дойде този, който няма да го виждате. Но той ще работи с сърцето, ума и така продължава да работи с моя брат Страни. Не искам да има песен, извинявай. Искам да се справим с двама човека, с трима човека. Нека да се помолим.